Здравейте и добре дошли в видеото, където ще се запознаете с основните стъпки при създаване на качествен видеостриминг с помощта на OBS. Тук няма да се спираме на това как се вкарват различни източници в програмата за миксиране, в това число и видеопоток от една или няколко камери. За всички тези неща сме говорили в други видеа от поредицата. Това, на което ще обърнем внимание обаче, че когато правите видеостриминг, най-добре е да работите в студио режим, а не в стандартния. Причината за това, че преди да пуснете в ефир някой източник, трябва да сте сигурни, че той показва това, което искате вашите зрители да видят. Затова ще отделим време за работата с този режим. Преди да започнем, ще направим уточнението, че всичко, което е свързано с настройки за работа с OBS, може да се приложи и при запис на видеоклип с програмата. В програмата са създадени 3 сцени, като в 2 от тях има видеопотоци от 2 камери, а в третата видеоклип. Превключването в студио режим става като от панела Controls се избере бутона Studio Mode. В десния екран, наречен Program, се представя това, което зрителят ще види, а в левия, наречен Preview, се зарежда съдържанието, което предстои да бъде показано. По този начин може да се направи предварителна настройка на това, което ще се покаже. Превключването на съдържанието в Preview към Program става с бутоните и плъзгача между тях. По време на стриминга, превключването може да става по различни начини за различните източници. OBS позволява да поставите между двата екрана бутони за съответния вид преход, който ви трябва. Вижте как става това. Срещу надписа Quick Transitions се избира бутона плюс. От появилия се списък се посочва ефекта за преход и той се появява като бутон. Всеки един от бутоните за преход може да се премахне, като се щракне върху стрелката надолу и от появилото се меню се избере Remove. Може да се добавят нови видове ефекти за преход, като се използва панела Scene Transitions. В него се посочва бутона плюс най-отдолу. От появилия се списък се избира желания ефект, например слайд. Отваря се прозорец за настройки, в който се посочва посоката на смяна. С бутона Preview Transition може да се види как ще се изпълни преходът. Новият преход вече е наличен в списък с ефекти за преход и може да се добави като бърз бутон. За да стримвате видеопоток е необходимо да имате профил в някои от платформите YouTube, Facebook, Twitch, Vimeo и други подобни. Всяко от тях има различен начин за организация на стримването. В това видео ще се спрем на YouTube, която е по-масово използваната за разпространение на видео у нас. След като сте влезли в профила си, щръкнете на бутона с иконката на камера и знак плюс. От появилото се меню избирате Go Live. Появява се прозорец, в който трябва да изберете една от двете опции. Right Now за стримване незабавно и Later Date за стримване в определен ден и час. Тъй като стримването в повечето случаи е свързано с излъчване на събития, които са планирани за определен ден и час, то ние ще изберем втората опция, като се щракне върху бутона Старт. В новия прозорец трябва да се посочи дали ще се използва веб камерата на компютъра за стримване на видеопоток или специализиран софтуер за стримване. В нашия случай ние избираме програмата OBS, което попада във втората категория. Посочва се бутона Schedule Stream. В появилия се прозорец се въвеждат данни за стриминга. В Title се изписва името на събитието, което ще се стримва. Примерно, празничен концерт на училището. В Description се въвежда описание на събитието.
полето под въпроса How do you want to go live се избира опцията Streaming Software, ако тя не е избрана, за да се окаже, че ще се и ползва от специализиран софтуер за стримване, какъвто е OBS. В Category се избира Education, тъй като това е най-подходящото за събитието. В Thumbnail се качва картинка, която ще стои в YouTube до започване на излъчването. Тази картинка се създава предварително в програма за работа с графика, като тя трябва да бъде с размери 1280 към 720 пиксела, като файловите формати за нея могат да бъдат JPG, GIF или PNG. Размерът на файл не трябва да надвишава 2 мегабайта. Същата картинка ще се използва и в OBS, като начална картинка, с която ще започне стриминга. Последната настройка, която трябва да се направи в този прозорец, е да се окаже дали съдържанието е подходящо за деца. Това става, като в частта Audience се избере една от двете опции. С бутона Next се преминава към следващия екран, където се задават опции за чата, но те могат да не се променят и да се премине към следващата стъпка. Тук се определя за кого ще бъде видим стриминга, като има 3 възможности. Private, само за хора, които имат акаунт в YouTube и връзката е споделена с този акаунт. Unlisted, за хора, които са получили връзка към видеото, без значение дали имат акаунт или не. Public, за всички потребители на YouTube. В частта Schedule се задава датата и часа на видеостриминга. С избор на бутона Done се създава събитието за излъчване. На екрана се зареждат неговите настройки. Свързването на създаденото за излъчване събитие в YouTube с програмата OBS става по 2 начина. Чрез въвеждане на акаунта от YouTube в програмата или чрез въвеждане на ключ за излъчване. Първият е по-препоръчителен, когато програмата се ползва само от един потребител в домашни условия. Вторият е когато ще се използва компютъра за излъчване в различни акаунти от различни хора. Тогава е необходимо да се копира ключа за излъчване от YouTube в програмата OBS. Ето, вижте как става това. От екрана с настройки на излъчването в YouTube се натиска бутона Copy в полето Stream Key. Превключва се към програмата OBS. В панела Controls се посочва бутона Settings. В появилия се прозорец от лявата страна се избира Stream. В полето Service се посочва YouTube. Избира се бутона Use Stream Key. В показалото се текстово поле срещу надписа Stream Key се поставя копирания в паметта на компютъра ключ. Посочва се бутона Apply в долния десен ъгъл на прозореца. Появява се прозорец за вписване в YouTube канала, който може да се затвори. С OK се затваря прозореца с настройки. За да се стартира видеостриминга, се посочва бутона Start Streaming. По този начин сигнала се изпраща към сървъра на YouTube, но излъчването все още не е факт. Превключва се към екрана с настройки на YouTube. Тук се проверява дали се получава сигнала от OBS и какво е неговото качество. За да започне излъчването на живо, трябва да се посочи бутона Go Live. По време на стриминг е добре да се следи в екрана за настройки на YouTube качеството на излъчване. Не трябва да се забравя, че има закъснение в сигнал, който се подава от OBS и момента на излъчването му в YouTube. Това закъснение зависи от интернет връзката и компютъра, на който се работи. Спирането на излъчването става следната последователност от стъпки. В екрана на YouTube се изчаква да се появи последния кадър от това, което е подадено в OBS. След това се избира бутона End Stream в горния десен ъгъл. Появява се съобщение за спиране на стримването, което се потвърждава с бутона End. След това се показва прозорец със справка за стримването.
Той може да бъде затворен с бутона Dismiss. Превключва се към програмата OBS, където се спира подаването на видеопотока за стримване, като в панела Controls се избере бутона Stop Streaming. Това беше всичко, което искахме да ви покажем за стримването в OBS. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Благодарим ви за това гледане и ще се видим отново.